Здравейте на всички на нашето, това би трябвало да е 8-мо издание или 9-то на Lunch and Learn. Днеска имаме много специален гост, това е Сима Патеев и той е един от супер успешните предприемачи в България, който занимава с изключително много неща, от които всичко, което аз съм видял, е успешно. И затова преценихме, че ще бъде изключително полезно за абсолютно всички и готино Сима да може да ни презентира другите практични принципи за успех. С Симо се познаваме от преди около колко 2 години? Една година, когато беше паркиран на от нашите паркоместа, може значи, и 3 да станаха. 4 да се станат, да. И там се запознахме по случайност, след това пък се видяхме на събитието на Power of BG 2021 година във Варна. И като човек аз изключително много се възхищавам на абсолютно всички неща, които прави. И нещо, което също много ми харесва, че той подкрепя изключително много цялата предприемаческа екосистема в България. И така, Симо вече той ще разкаже повече за себе си. Така че, Симо, благодаря, че се съгласи да участваш в Lunch & Learn инициативата ни. Микрофонът и екрана са твой. Здравейте! Благодаря на Марто за поканата. Така е, за мен е чест да направя една кратка презентация пред вас. Замислих се кое може да ви бъде полезно и реших да я кръстя практични принципи за успех, за да не е тясно специализирана, а малко да бъде като едно обобщение какво на мен е донесло успех, с надеждата, че може и на вас подобни принципи да считате за полезни и да ги приложите във вашето ежедневие. Така малко гръмко звучи презентацията, но надявам се да ви е полезна. Реших да започна с един слайд, който много често се връщам така в живота си към него. Аз съм вече почти на 40-38 години. Започнах кариерата си преди, може би, близо 20 години. Още на 20 години започнах така сериозно да работя. Този слайд илюстрира нашия живот и нашата кариера. Като виждате в една диаграма, не знам дали се вижда смишката, като посочвам. В началото имаме така много висока увереност и смятаме, че знаеме всичко, знаеме много, така на английски казано, много тукоки сме. Нали, искаме да се покажем в различни сфери, че много знаем. Обаче, нали, истината е, че не е точно така. И с времето, колкото повече придобиваме някаква компетентност надясно по скалата, виждаме, че нашата увереност спада. И много често мен така ми се случва в началото на живота си, на кариерата си, на бизнес пътя си. Смятах, че знам всичко и всичко е много просто и много бързо ще се справя. Живота и бизнеса бързо ме научиха, че не е точно така. И че разбираш с времето, колкото повече умения придобиваш, че е по-сложно, отколкото си мислил. И в един момент стигаш до едно дъно, горе-долу някъде по средата на твоята кариера, в което ти вече си понаучил доста неща. Разбрал си, че нещата не са хич лесни, както си ги мислил, за един проект, който си мислил, че стане за 3 месеца, то става за няколко години, много често, нали, виждаш, че сроковете не са това, което си представил, и просто ти, това ще рече, че ти си натрупал една компетентност, която малко е охладила твой ентусиазъм. Обаче, както се казва, най-тъмно е преди зазоряване. Тоест, всички стигаме до едно подобно дъно, в което натрупваме една голяма компетенция, обаче мотивацията не е спаднала, защото сме видели, че не е толкова просто да градиш кариера или да правиш бизнес. Но хубавата новина е, че от това дъно имаш, от тук имаш само нагоре. Така че това горе-долу настъпва по средата, нали, на кариерата. Аз, да речем, първите 10 години бях от лявата страна на тази скала, вторите 10 години вече се преместих в дясната. Започна да ми се изяснява, нали, започнах да провеждам с малко по-висока компетентност, започнах да разбирам повече от нещата, които правя. И така в един момент вече стигаш до някакъв етап, в който с много по-голяма компетентност си и много по-уверено прилагаш нещата в живота. Споделям ви този слайд, сега може да не ви говори нищо, но ще видите как след време сами ще се връщате към него и ще осъзнавате нещата, които са написани на този слайд. Как с времето ще трупате по-голяма компетентност и ще разбирате, че много малко знаете и че можете много да учите.
От житейските уроци, това, което аз научих, че хората се делим на два типа. Едните хора казваме, че няма начин да няма начин. Каквото и да ми коства, аз ще постигна целта си, ще отделя времето, което трябва и ще постигна проекта, който съм си поставил като цел. Това е единият тип хора. Аз причислявам себе си към този тип. И вторият тип, които смятат, че по някакъв начин външен фактор им е виновен. Държавата нещо им пречи. Бойко Борисов съсипал тази държава. Съседите са ми гадни. Пътищата са лоши. Нали? Разбирате ме. Втория тип винаги нещо намираме причина, че някой ни е виновен. И затова моето послание към вас е: замислете се, вие от кой тип сте. И ако имате някакви колебания, просто си го поставете за цел и си постарайте да бъдете от първия тип. И винаги се олавяйте, когато започнете да търсите външна причина или фактор, че нещо не е както трябва. Това е много важен урок, който научих, и аз така сравнително на време реших да бъда от първия тип хора, които ще намерят начин нещата да се случат, а няма да търсят причини и оправдания. Връщайки се към тази първа графика, която ви показах за ефектът на Дънинг-Крюгер, всеки в един момент достига до някакво осъзнаване. И колкото по-рано достигне до това осъзнаване, толкова по-добре за вашата кариера и успех в бъдеще. Тоест, при мен лично успеха започна, когато аз осъзнах, че аз съм причината за всичко добро или лошо в моя живот. Тоест, разбрах, че не мога да променя, да влияя по някакъв силен начин на средата около мен. Не мога да променя хората, но това, което мога да променя, мога да променя себе си. Ако нещо не ми харесва, мога аз да го правя по по-добър начин, а не да соча, че някой друг го прави грешно. Така че съвета ми и препоръката, която аз като житейски принцип, който успях да усвоя и да прилагам, е, че да осъзная, че аз съм първоисточника на проблемите и да променям и да развивам себе си, а пък успеха няма да закъсне. Останалите хора ще видят, че вие постигате някакъв успех, че вие имате мотивацията и така лека по лека по-досетливи ще последват примера ви рано или късно. Тоест, от вас самите зависи какво място ще заслужите в живота и какъв успех ще постигнете. От вас зависи какви ще са взаимоотношенията ви с колегите. От вас зависи на какво ниво в иерархията ще се изкачите в кариерата и дали ще направите бизнес, дали ще направите някаква успешна кариера завидна. От вас самите. Всичко това зависи от вас самите. И то е свързано с предния слайд, в който казахме, че е хубаво да бъдем от типа хора, които намират начин нещата да се случат. Затова кръстих този слайд личният пример, защото вие трябва да бъдете примерът, който искате да виждате в ежедневието около вас. Независимо, че нещо ще ви демотивира, вие трябва да бъдете този пример и да правите нещата по правилния начин. Сега, приемам препоръката на Марто, че имаше доста текст, но аз ще карам по-отгоре, пък този текст ще остане за вас последствие, ако искате да си припомните нещо. Най-хубавият начин, по който може да се учим, е проба-грешка. Затова моята препоръка би била да грешите колкото се може по-често, всеки ден, по-много. Защото колкото повече грешки трупате, толкова по-голям опит придобивате в живота. И нещо много важно, което на мен ми е помогнало адски много в живота, е да ходя на събития и конференции, т.е. да стана от компютъра и да се слея с хората навън. Защото от всеки един човек аз мога да науча нещо и мога да развия определени умения. Затова това ми е една от главните препоръки към вас. Ако не го правите, а пък имате желание да се развиете и да постигнете някакво ниво и успех в живота, вие трябва да, колкото се може по-често, трябва да си го наложите, колкото се може по-често да ходите. Знам, че звучи досадно, но как да кажа, към всяко едно нещо трябва да имаме проактивност. Ако ние искаме да се развием, ние трябва да правим някой път и досадни неща и да ги превърнем в наши добри навици. Затова ходенето на конференции, на събития, събития за нетворкинг, събития за обучение, събития, презентации на някой успешен човек, конференция за нещо. Трябва да имате минимум по едно на месец ходене. И това, нали, говоря в етапа на кариерата, в който сме в по-ранен стадий. Не говоря вече като станем по на 40-50 години. Нали, говоря между 20-та си и 30-та си годишна, човек трябва да е нон-стоп сред хора и да посещава подобни събития.
Там са ми се случили най-хубавите контакти, там са ми се случили най-ценните неща, които съм научил в живота си. И по-надолу пак ще засегна тази точка. Така, не казвам, че трябва да се ограничим до някаква тясна информация. Тоест, ако ходите на някакви събития, ми ходете на широк кръг събития и попивайте широк кръг информация. Това е една от другите ми препоръки. Че в съвременното общество е добре, според мен, до извода, с който достигнах, човек да е по-широко скроен. И, например, аз съм имал компания, която се е занимавала с програмиране, дигитален маркетинг и правене на сайтове, но аз не съм програмист. Обаче съм ходил на подобни събития и съм се научил как да разчитам тази информация. И съответно съм успял да менажирам подобен екип. Тоест, виждате един добър пример, че не винаги тясната специализация ще ви донесе успеха. Понякога е хубаво да знаете повече широки неща. Като, например, ако сега вие сте тесен специалист нещо, не е лошо да си поставите за цел да развиете някакви допълнителни умения в сферата на маркетинга, на бизнес развитието или нещо друго, но да е различно от вашата сфера. Особено ако човек иска да стане предприемач и си поставил за цел един ден да направи стартъп или да създаде някакъв мащабен проект или нещо, което да е значимо, той трябва да е широк специалист, не може да е само тесен специалист. Един от начините да станеме широк специалисти е с четенето на книги и то колкото се може повече книги. Аз препоръчвам, което бих дал като съвет, поне аз сега това съм си наложил и се старая да го правя, минимум една книга да чета на месец. Повече винаги е по-добре. Много често имам оправдание, че нямаме време. Да речем, когато нямам време, много често шофирам по няколко часа между градовете, такъв ми е бизнеса, и няколко часа са достатъчно да изслушаш половин книга. Така че винаги има начин да намерим време за четене. Дали като се движиме в парка или ходим пеша до работа и така нататък. Един от другите начини да се учим е да чиракуваме. Нали, казвам го образно, защото нали, не е като чиракуването едно време, но какво имам предвид? Аз, например, чиракувах няколко години като стажант в Дневник и Капитал. Заплащането беше нищожно, едва вързвах двата края, но пък успях да науча от много ценни хора, много ценни неща и на много крехка възраст, на 22-3 години съм бил примерно в парламента, в Министерски съвет, видял съм как функционира обществото и държавата. Ходил съм да правя интервюта по различни и да взимам информация от различни големи CEO-та на компании. Тоест, един подобен стаж като нали, чирак репортер ми донесе адски много опит. И тук един от съветите, нали, който бих дал е, че понякога е по-добре да работим без или с ниско заплащане, но информацията е много по-ценна от парите, които ще спечелим. Друг пример, как се учим, и аз даже бих казал, че се гордея с това, което сега ще кажа. Пример, че много исках да уча бизнес, обаче нали, то е свързано да се подготвиш, да кандидатстваш, да те приемат. Много голям хъсъл, който не исках да си причина тогава, а пък имах работа и учих едно висше. И какво направих? Отворих сайта на УНСС, видях къде се учи този бизнес, тази бизнес администрация и отидох пред аулата, кабинета, пред който водиха лекциите на този курс, който мен ми харесваше и започнах да го уча. И така изкарах няколко години в УНСС, походя на лекции и на курсове, без въобще да съм се записал там. Минаваш, влизаш, сядаш, четеш, ходиш на упражнения. Накрая даже професорите ме питаха, абе ти, сериозно ли не си студент в този университет? Аз за първи път виждам такъв човек, дето да не е студент, пък да дойде да слуша лекции. Нали? Тоест, ето ви още един пример, че дори да виждате, че няма някакъв начин, намирам начин и го постигам. Тоест, исках да уча това нещо и го научих. Научих основите на предприемачеството в УНСС. И нали, много хора ще кажат, ето пак отиваме на първия слайд с двата типа хора. Ще кажат, то нашето образование нищо не помага, нищо не научава, много ни е лоша образователната система. Няма такова нещо. Аз там, където съм учил, това, което съм видял, аз съм научил. Тоест пак зависи от вас какъв тип хора сте. Ако вие сте от типа хора, който иска да научи, ще отиде на края на света и ще го научи. Но ако сте от типа хора, който смята, че университета дава лошо образование, най-вероятно ще получите лошо образование. Нали? Ето ви още един пример, нали, че е хубаво да сте от типа хора, който намира начин. И последния пример, който бих дал за ученето,
в началото на кариерата си, може би след журналистиката, след като излязох от Дневник Капитал и започнах да се занимавам с предприемачество, един от първите бизнеси, който стартирах, беше под формата на франчайз. Тоест, някак си ми се стори, че е лесно и изгодно да се закача към някой, от който да уча. И аз тогава се закачих към някой, от който да уча. Хем стартирах бизнес, обаче от тази система с франчайз, тогава бях франчайз на Мания 6-7 години, успях да науча много ценни неща, как се прави бизнес, как се отварят магазини, как се управляват хора, как се правят финансово планиране, как се делегира, как се правят годишни планирания. Тоест научих много ценни неща под формата на този франчайз. И когато се отделих от този франчайз, вече бях готов за по-голямата игра и малко по мащабиране на бизнеса. Така че това е още един ценен съвет, да намерите начин да се закачите към някой, от който да учите. Така. И един много интересен слайд, който реших да ви споделя. Него го чух на една презентация на един много голям предприемач, който така, в Силикон Вали беше рейзнал много пари, беше дошъл на крака в аулата на Софийския университет да ни говори. Нали? Не знам дали навързвате нещата. Това е свързано с предния слайд, в който казах, ходете на конференции и се срещайте с хора. Аз ходих често тогава и там чух този слайд. И слайда гласи, че ти си средно аритметичното на петимата души, с които прекарваш най-много време. Тук е момента да се замислите и да направите едно упражнение след тази презентация. Си запишете на един лист с кои са петимата души, с които прекарвате най-много време. Това ще ви даде много ценна информация за вас самите. Защото ние наистина сме средно аритметично на тези хора. Ако по някакъв начин изпитвате дискомфорт и не сте доволни от това, което сте си написали, значи е време за действие. Моята препоръка, това, което аз направих в живота си, стараех се моите, след като научих това преди около 15 години този, 10 или 15, не помня вече, но там някъде между 10 и 15 години този цитат, още тогава си казах, започнах проактивно да пиша кои са петимата души, с които прекарвам най-много време. И аз си поставих за цел тези петима души винаги да са по-развити от мен, хора, които ме вдъхновяват, хора, от които мога да уча, за да мога да се развивам с времето. Така че съвета ми и към вас е, ако вие сте амбициозни и искате да си поставяте по-високи и високи цели, от време на време човек трябва да хваща тетрадката и химикала и да преосмисля тези петима души. Това не значи, че трябва да разваляме отношения с приятели или грубо, меркантилно да разкарваме някакви хора от живота си. Няма такова нещо. Нали? Просто говориме с тези, които ще прекарваме най-много време. Приятелите винаги могат да си останат приятели, но с него ще прекараш един път в месеца. Нали? Така че замислете се на този слайд. Това нещо може да донесе много сериозна промяна в живота ви, ако проактивно го менажираме. Разбира се, за да менажираме активно кои са петимата хора или с кои хора прекарваме по-голяма част от живота си, тук стигаме до темата за ментора. В един момент така осъзнах, че без ментори или хора, от които да се учим, няма да стигна далеч. Тоест, винаги трябва да имаш ментор навсякъде, във всяка организация, която попадаш. Още в докато бях студент и го четох в книгите, реших да го прилагам на практика. И още в Дневник и Капитал, като бях на първия си стаж, и който прерасна в няколко години работа там, още тогава така бях наясно кой ми е ментора. Нали? Тогава се казваше Христо Христов, един много голям български журналист с награда Чернорис Храбър, Ваня Палейкова, т.е. аз се ориентирах кои са хората, от които да уча. И започнах по някакъв начин да проявявам специално отношение към тези хора. Защото за да намерите, първо, много е трудно да се намерите ментор и да го убедите той да ви стане ментор. Нали? По някакъв начин ще трябва да бъде реципрочно. По някакъв начин и вие да давате нещо на този човек, да го уважавате, да се научите какво полезно, какво носи стойност за този човек, да му дадете и вие стойност. Например, ако вие искате да развиете някакво умение, пък имате друго, ще намерите човек, на който вашите умения пък да са полезни. Нали? Примерно имал съм ментор, дори и човек, колега програмист, с който станахме и съдружници, последствие Орлин се казва, аз развивах неговите бизнес и маркетинг умения, пък той развиваше моите умения в програмирането.
Нали, беше като някаква фер сделка, честна сделка. Така че трябва да се научите какво го вълнува този човек, който сте идентифицирали за ментор и да се подготвите. Нали. Ето един пример. Понякога съм преследвал менторите си с много дълго време. Давам ви веднага пример от ежедневието. Когато станах франчайз на Мания, всичко ми беше много тъмна Индия и много трудно да менажирам подобен бизнес. Аз идвах от дигиталния бизнес и навлизах в офлайн бизнеса, където си представях, че направя просто една инвестиция, обаче тя ми погълна цялото време. И съответно преследвах въпросния Стефан, за който искам да разкажа. Той беше по-успешен, вече 5-6 години беше франчайз на Мания. Всички за него говориха, бе ти знаеш ли, че има един Стефан, който има там с едно черно BMW, а той е много успешен, изкарва много добри пари. И аз веднага ми светнаха очичките и казвам, да кой то Стефан, веднага намерих му телефона, звъннах му, човека ме отряза, пак му звъннах и така му звънях много пъти, като видях, че няма да иска да се видим, почнах по телефона му задавам въпроси. И в един момент просто го видях, че ще поддаде и му казах, кажи ми сега къде си. И той ми каза, еди къде съм. И аз запалих колата и отидох. И застанах до него и почнах да го слушам как прави оперативка на екипа си и на... Само секунда да видим видеото дали е наред. Видеото ли изчезна? Да, сега ще го оправя. А звука е чува ли се? Да, слушам точно. Продължавам. Звъннах на Стефан, къде си? Идвам, отидох на място през Стефан и започнах да го слушам и започнах да се уча. И така лека по лека, това беше може би преди 10 години, и вече до ден днешен той ми е един от близките приятели. Не само го чувствам, нали, като ментор, ама и е било реципрочно. Аз тогава идвах от дигиталната сфера, пък Стефан не разбираше нищо от дигиталната сфера. И аз му говорих за това, пък той се учеше и попиваше с голям кеф. И към днешна дата Стефан има успешен дигитален бизнес. Един много голям онлайн магазин с милиони оборот. Тоест, аз съм намерил начин човека да ми бъде ментор, но по някакъв начин да му бъда полезен и на него. Това нещо е много така ценен съвет, който ще препоръчам на всеки да си търси ментори и по някакъв начин да успява и на тях да им дава. Има и други примери, но не знам доколко трябва да на всеки един да отделям време, може би на по-общите примери ще се спра. Важно е да превърнем тези ментори в свои приятели, да ги каним често. Нали, дори едно приятелство не може да се развие без да полагаме проактивност към него. Например, как изглежда моят Google календар, мога да ви го шерна и да видите. Само за секунда да видим. Добре, няма да успея ви го шерна, но как изглежда Google календара ми? Еми, аз имам постоянно предварително аранжирани срещи за обяд с различни приятели или ментори. Така подхождам проактивно. Знам, че в четвъртък ще обядвам седи кой си, понеделник съседи, кой си и така нататък. Покажете, като намерите ментори, колко са ценни за вас и се грижете за тях и това ще ви се възвърне като инвестиция многократно. Тук съм се сетил да ви покажа за две системи, Приятел за растеж или GoBuddy. Тях ги научих от Юли Тонки на едната система, другата от Иван Цукев. Ако искате, може да ги чукнете в Google и да видите какво означават. И тези системи може да ви помогнат да се развивате взаимно с вашите приятели. По общи линии системата какво представлява? Всеки понеделник имам оперативка с този мой приятел, който мой приятел си е поставил за цел да развие определено умение или качество. Аз съм си поставил друго и ние заедно се питаме в тази оперативка за половин час. Кажи какво свърши ти тази седмица. И му чокаме канчето, ако не го е свършил. И така двамата се дърпаме напред с този мой приятел, с който искаме да се развиваме. Ето тук стигаме до един друг пример с Юлис Фронев, който исках да ви дам. Един страхотен човек, който ме вдъхновяваше. Запознахме се там, където се запознахме с Марто на PowerBG. И аз видях така страшно вдъхновение в този човек. Успешен предприемач, спортува на 45 години, изглежда като 35 годишен, като тяло, като дух и като състояние, нали, на цялостно състояние. Реших да го така да сближа отношенията си, станахме приятели, стана човек, от който черпя вдъхновение, питам го за различни съвети, грижа се за тези отношения и в крайна сметка, нали, поканих този човек, естествения
естествения развой на събитията беше да го сближи още повече. Аз го поканих за мой кум и ние в момента сме свързани и по този начин с неговото семейство. Поканих този човек да бъде наш кум с неговата съпруга и един вид този ментор, нашите отношения прераснаха в нещо повече. Нали? Но пак съм го правил проактивно и съзнателно. Това е основата на всичко. Към тази задача с менторството да подходите основно и проактивно и съзнателно, осъзнато. И разбира се, тук съм решил, понеже за мен стана важна тема последните 2-3 години, реших да отделя едно изречение за брака и просто да ви накарам да се замислите. Мене ме накара Юли Софронин да се замисля, защото човек има 20 годишен брак, страхотни деца, едното на 20, другото на 18. Нали, той е бил 20 нещо годишен, когато е направил този брак и тези деца. И той ме накара да замисля, че с поемането на по-голяма отговорност идва по-големия успех. Тоест, ние трябва да ставаме отговорни в този живот. И замислих се, че рядко ще срещнем в света някаква влиятелна, уважавана или успешна личност, която да няма сключен брак и да каже, това е приятелката ми. Просто се замислих и аз за себе си взех решение и казах, аз ще бъда от другата страна. Аз искам да кажа, това е съпругата ми и искам да кажа, че имам брак, че имам семейство и така нататък. Тоест, той ме вдъхнови, този мой ментор, да оценя колко е важен брака за нашето развитие в обществото. Споделям ви като едно изречение, помислете, ще имате време да помислите, всеки от вас има личен живот и ще прецени дали тези съвети са полезни в крайна сметка. Но аз се замислих, че няма, не запознавам успешни и влиятелни хора в света, които да нямат брак. И реших да съм от другата група. Така, и няколко факта за постоянството. Всичко това, което говоря до момента, ще ви донесе страхотен успех, ако бъде гарнирано с постоянство. Тоест, вие трябва съзнателно да работите и в Google календара си записвате малки задачки и малки цели, които да ви доведат до големия успех. Ето, например, един факт, че на мен ми отне между 10 и 20 години да си скрепя семейните отношения с моя брат и сестра. Ние като деца не бяхме задружни, но в крайна сметка към днешна дата вече 12 години управляваме семейен бизнес заедно. Те станаха с мои съдружници с по 10% в бизнеса, аз притежавам другите 80%. И колкото и хора да ви кажат, няма начин семейни да управляваш с роднини бизнес, о, страшна работа, много трудно, ще се изпокарате. Ето, че има и начин. Дали, отнени повечко време да скрепим тези отношения, дълги години, обаче имаме и вече в момента ние правим планирането за следващите 10 години с тях. Как ще си построим от тук живота и бизнес за следващите 10 години. Друг пример, че нещата стават бавно. 37 години на мен ми отне да срещна моята любима, да се оженим и да ми се роди първото дете. Извода какъв е? По-добре късно, отколкото никога. Не е ли така? Друг пример. Отнеми първите 4, даже да не кажа 5 години в Мания, когато станах франчайз, да стабилизирам първите си магазини и да излеза на печалба. Можело е много пъти да се откажа през тези 5 години. Ето, продадох, написал съм ви примери истински от живота, продадох къщата на баща ми, продадох колата си, която бях скъпото BMW, което си бях изкарал с продажбата на предната компания, за да мога си плащам кредитите. Нали? Тоест, направих всичко, което трябва, от не много години, обаче става. И тук целта е не е нещо да се похваля какво съм постигнал, а да покажа, че трябва много постоянство. И понякога се обезверяваш, кривата на Дънинг Крюгер, ама като си най-обезверен, ти си на дъното и от тук имаш само нагоре. Ето друг пример, спортен пример, че ми отне близо 3 години тренировки, на стари години, т.е. на 34-5 започнах да играя тенис, 3 години ми отне да стигна до финала на турнира. Той е един турнир, в който участваме ежемесечно. 3 години усилени тренировки и игри, за да стигна до този финал. Пак показва колко е важно постоянството. Можело е, ама идваше да се откаже, защото не виждах ефект от спорта в началото. Друг пример. Отнеми доста години, може би 6-7 години, да изграда компанията с хора, които да нямат текучество и да са така силни, достойни и добре обучени хора. Отне много време, но в крайна сметка аз осъзнах, че аз не съм бил готов да привлека подобни хора и затова ми е отнело толкова години. Тоест отново съм поставил себе си в средата, че от мен зависи как аз ще построя моята компания. Така че това са едни примери, които исках да ви споделя. И сега за завършек, преди да преминем към въпроси, защото най-вероятно ще има, исках да ви подаря нещо.
И направих един списък с 40 книги, които на мен са ми променили живота. Така го кръстих. Пожелавам ви с този списък да извлечете полза от тези книги. И ако и много ще се радвам, ако някой е чел някои от тези книги и, нали, и по някакъв начин ми релейтне нали, на това, което чувствам сега. Вижте ги, започнете. Не съм ги подреждал по някакъв смисъл, а по-скоро съм ги подредил по хронологично, кое съм прочел първо, в последствие и така нататък. И вярвам, че дори само тези да са 40 книги, които ще прочетете в живота си, ще постигне голяма промяна за вас това нещо. Така че, ако някой иска за нещо да коментираме по някои от книгите, може да, да ми пише или да ми се обади или да, да седнем да ги обсъдим. Това беше кратката им презентация. Надявам се тези книги, ето шервам и следващата страничка, надявам се тези книги да предизвикат интереса ви. Отварям сега за въпроси. Може Марто или някой друг, ако иска да зададе първия и да, и да направим лека дискусия. Питайте каквото, каквото прецените. Дали за инвестиции, дали за нещо от тези... Беше много философска презентация, но предпочетох да е така. Симо, много благодаря за интересната презентация. На мен поне беше изключително интересно. Много от хората, когато говорят супер много за успехите си и за нещата, които са успели да направят успешно, ако мога така го кажа. Интересно обаче да ни разкажеш за някой твой голям неуспех. Да, това е... знаеш ли къде го нареждам този въпрос? Там в един от слайдовете казах, правете опити и грешки, колкото се може повече. И в крайна сметка това тогава ме принуди преди години да започна един онлайн магазин. Аз имам бизнес с офлайн магазини, обаче си казах онлайн, то става модерно, може би преди 7 години, преди известно време беше, не беше така толкова развит онлайн пазара и аз си казвам онлайн магазин ще направя. И изкарал съм вече някакъв капитал от другия бизнес, който мога да си позволя да инвестирам. И започнахме с тогава с брат ми и сестра ми, за които споменах, че управляваме компанията, започнахме онлайн магазин. И инвестирахме доста сериозни суми, няколко стотин хиляди. И в крайна сметка, какво се получи, че ние сме хора, които нямахме опит с онлайн магазин. Много е различно онлайн магазин от офлайн магазин, защото при офлайн най-ценното на теб ти е локацията. Ти взимаш една добра локация и това за теб е най-целият ти маркетинг на добра локация. На кюше, на търговска улица, на пешеходна улица, всички минават покрай теб. И като продаваш добро и качествена стока, ти правиш добър бизнес. Обаче онлайн не е така. Ти там нямаш локация, там имаш разход за маркетинг и трябва да убедиш хората да станат твои клиенти. И това беше нещото, което нас не изигра лоша шега, защото ние не разбирахме от онлайн маркетинг. Идвахме от все пак от офлайн. Това е едното, което не разбирахме. И второто, което не разбирахме, е от управление на програмисти. Имахме голям зор с управлението на програмисти. В крайна сметка, в последствие, като наемах хора да ми помагат, се оказваше, че не сме догледали някакви пиксели, Facebook пикселите, Google кодовете по сайта. И ние сме правили, хвърляли сме за луно пари, които не са работили добре, защото технологично сайта не е бил добре обезпечен. И в крайна сметка, беше много горчив опит. За може би 2 години профукахме тези няколко стоти хиляди и с гръм и трясък приключихме този бизнес. И съжаляваме и до ден днешен, обаче пък не съжаляваме за опита, който ни донесе. Просто разбрахме, че не трябва да се хвърляме в неща, които не разбираме, без да сме подготвени. Така че това беше един от така грандиозните ни успехи, които си спомням. Добре, а един друг менажер в момента, в кога всъщност имахте вие магазини? Ами, в момента не съм написал адреса, mpulse.bg се казва веригата, има в
20 обекта в 14 града, като ние, нашето дружество, управлява 7 от тези обекти. Останалите се управляват от други дружества, но ние всичките работим под една шапка. По този начин успяваме да спестим от пазаруването на стока, оптимизация на ресурс, оптимизираме ресурса по този начин. Така че ние имаме 7 обекта. Добре, а как успяваш да менажираш толкова хора? Сега ще ти кажа, всичко започна от времето, когато бяхме франчайз на Мания. Ние се научихме оттам, че за да е успешен един менеджмент, трябва да имаш разписани правила и процедури за абсолютно всичко. От това как влиза клиента и какво му казваш, до това какво му казваш на касата, какво му казваш докато го консултираш в търговска зала. Всяко едно нещо е разписано. И по този начин ние менажираме, имаме структурата, ние имаме силен управител в даден град и този управител сме го научили на всичко и на всички процедури са разписани, имаме си една система, в която са качени. И след като ние сме го научили, не му се налага много често той да ни пита въпроси, свързани с менеджмента. Ние сме положили време да го обучим, имаме процедури, разписани правила за абсолютно всичко, което се сетиш, как се пуска обява в JobsBG, какъв трябва да е текста, какво правим по телефонното интервю, как като го поканим на място в обекта, как го интервюираме, как го адаптираме след това в фирмата, какви стъпки трябва да мине този човек за да се научи, имаме планове за обучение. Тоест всичко е разписано с правила и процедури. И по този начин мога да менажираш бизнес далече географски от теб, когато имаш разписани правила и процедури. Най-вероятно и за всеки един бизнес важи това нещо. Колкото по-детайлно са разписани правилата и процедурите, толкова по-успешно и лесно можеш да менажираш бизнеса. Това е доста интересно. Ние при нас разработваме все още нашите правила и процедури. И тя Илина ни помага супер много точно в тази точка. Но да, това е супер готино. А всъщност хората ги четат тези правила, защото за мен пък другия проблем е, че когато има супер неща, които са написани, някои хора просто не се занимават да ги четат или не доглеждат някои от нещата, четат само първата страница. Това нещо има ли сте го като проблем? Има го като проблем, обаче виж пак всичко зависи от, нали, от поговорката рибата се мирисва от към главата. Тоест ние отгоре надолу показваме, че това е сериозно и проявяваме сериозно отношение към това човека да е подготвен. Съответно, правим чести оперативки с управителите, а пък управителите надолу знаят, че ние го изискваме и това е сериозно и те имат ангажимент да го следят на ежедневна база с техните екипи, между 5 и 6 човека е всеки екип. Нали? И даже между 5 и 7, зависи от града. Така че показваме, че е сериозно и важно за нас и те го показват и надолу. Тоест постоянно имаме един от основните принципи на менеджмента, проверката и контрола, нещата са свършени. Така че има го като проблем, обаче проверяваме по-често дали нещата се свършват. Тоест нашата функция се свежда до проверка и контрол на нещата, които вече сме задали като стандарти. Нали? И между другото, много често, като имаме някой по-нов човек, да речем на ключова позиция, той пита, казваме му, добре, това сте пропуснали да го свършите. И той много често реакцията на човека е, ама аз им казах, и аз обяснявам тогава, вижте, менеджмента не е еднократен акт. Менеджмента е ежедневни процеси и процедури. Не е еднократен акт. Аз им казах, те не са го свършили. Ами, значи, че ти не си проверил. Те не са разбрали, че е много важно за теб. Че ако е толкова важно, ти ще намериш начин да ги научиш тези хора с всекидневни напомняния. Ние ги караме всеки един да има тефтери и календари, и Google календари, в които да се записва. Защото ти като не си записал, значи нали, не си проявил сериозно отношение. Така че ние показваме, че за нас е важно да се прави ежедневно и така нещата се случват. Пак от теб зависи. Камерата май спря, не знам да пробвам. Да, сега аз ще дойде сега да го правя пак. Добре, да видим дали някой ще се нещо застраши за въпрос. Нещо интересно се случва с този Windows и с камерата. Ние май за първи път я ползваме на Windows. Така, някой още за въпрос има ли? Ако аз може да се включа. Да, кой е?
Петър, здравей, Симо. Здрасти. Много ми допадна презентацията, доста вдъхновяваща. Тъй като си човек с доста опит, както успехи, така и провали на моменти, това е нормално. Живот на всеки един човек. Любопитно ми е да разбера, когато си бил долу, когато нещата не са вървяли, така както си ги планирал, както си ги очаквал, какво си си казвал, какво си мислил, по какъв начин си комуникирал с тебе си вътрешно, да можеш пак да се мобилизираш, да продължиш да действаш. Да, Петър, благодаря за въпроса. Така, ами, неминуемо има доста такива моменти в живота, когато си долу. И, примерно, сега ще се върна към един от такива моменти, от тези моменти и как успях да подходя тогава да разреша този проблем. Спомням си, ще ви разкажа случката, как се запознах с Миро, Миро Запорожанов. Слушах една негова презентация. Някъде бях отишъл и слушах негова презентация. И не бях тогава в добра кондиция. Нещо, не бях демотивиран, депресиран, не ми се получаваха нещата. Имах проблеми, нали, в бизнеса, в личния живот. Страдаха отношенията с половинката. И, нали, го слушах и много ме вдъхнови. И си казах, бе, този човек много готин, успешен. Бе, трябва да видя как го прави той. Та, за две думи, намерих някаква мотивация и му писах на месенджер на Фейсбук, преди вече сигурно сме приятели си 7 години, и му писах и му казах, бе, ти страхотни неща казваш, мисля, че, нали, похвалих го за нещата и му казах, ще се радвам да и на живо така да се включа пак да се запознаем и да поговорим, имам някакви проблеми, които искам да обсъдя. Тоест, проактивно подходих и човека казвам, ти знаеш ли, ние се събираме всяка неделя, тук 5-6 приятели сме и си споделяме проблемите от седмицата, кой ти проблеми е имал. И всички се изказват по тези проблеми и съответно така ти дава вдъхновение и мотивация. И аз викам, бре, гледай хората какво нещо правят. И отидох на тази сбирка, нали, малко извадих късмет, че ме покани, защото той не ме познава, аз му пиша онлайн, но явно не са били много хората, които му пишат, или му съм му състорил по някакъв начин сериозен. Разказах му накратко онлайн, написах му накратко с какво се занимавам и му казах, че ще е удоволствие за мен да се видим, да поговорим, да не мога да намерим допирни точки. И така отидох доста демотивиран на тази сбирка, нали, като кондиция, обаче там пък се оказа, че наистина сядаме и човек се споделяше проблемите. Беше нещо като мастермайнд сбирка. Човек се споделяше проблемите, така да се каже, сядаш в кавички на горещия стол, казваш какви проблеми имаш и другите, дали ще е бизнес проблем, дали ще е личен. И другите ти дават така, по някакъв начин инсайт, всеки дава с няколко изречения мнение върху това проблем. И така намерих, нали, сила да продължа напред. Тоест, тези хора ме вдъхновиха по някакъв начин. Аз пък се успях да се изказвам по някакви проблеми, които те имат. И ето един начин, нали, ако сте долу и искате да намерите мотивация, може да пробвате да направите така подобна мастермайнд група, да се съберете с няколко приятели, да поканите някой по-опитен, ако трябва, на тази група, и там да дебатирате проблеми. Нали? Тоест, когато си долу, излез от средата си, излез навън и се срещни с хора. Аз това практикувах и това ме зареждаше да продължа напред. Не знам дали успях да отговоря, но ако искаш някакви така уточняващи въпроси. Не, перфектно. Просто търсих да разбера това подход какъв е. Еми, този подход използвах, да. Просто излизах навън. Среща и обсъждане с хора. Симо, здрасти, Росене. Здрасти, Роска. Първо много ти благодаря. Но аз всъщност успях да видя последните слайда, тъй като си бях хванал в работа, но после задължително ще разгледам всичко. Беше много интересно. Моят въпрос е, тъй като каза, че в началото с бизнеса сте имали голямо текучество на хора, след това се е променило, т.е. успяли сте да намерите формулата, с която да задържате и да подбирате качествени хора. Може ли да кажеш как стана това, т.е. как избирате хора, кое ви показва, че те биха били сериозни или пък това после се разбира? Ако може за това да поговориш малко. Да, сега ще кажа.
В началото не разбирахме, че най-важното нещо е подбора. Може би съм го чел в книгите. Тук е в списъка с книги, които съм ви споделил най-накрая. Има една уникална книга по тази тема, която ти повдигаш, Росене. Казва се How Google... Не How Google Works, извинявай. На Ласло Бок. Само секунда да я намеря в списъка. Новите правила, ако не се лъжи, се казваше. Да, новите правила на 22-ри ред е книгата. Новите правила, Ласло Бок от Google. Ласло Бок е HR директор, нещо подобно. И нали, тази книга ме накара да разбера, че подбора е най-важното нещо. А преди това, когато не ми се получаваха нещата, аз не смятах така. Аз смятах, че най-важното нещо е стоката, която продаваш. Или локацията, която имаш. Но в последствие разбрах, прочитайки тази книга, че най-важното нещо е подбора. И съответно, като го разбрах, вече бяха минали години, в които имахме текучество, не успяхме, нали, да си задържаме хората, нито да ги развиваме. Но защо не успяхме? Защото основното в нашата компания не беше подбора, а бяха някакви други неща. Цените, маркетинга, стоката, локацията, разбираш ли? Съвсем различни неща. И когато поставихме подбора в основата и започнахме да му, аз като CEO и хората по-надолу, като започнах да им покажам, че това е много важно за нас, те се промени цялата култура. След тази книга на Google, тя, нали, точно за човешкия ресурс на Google, след тази книга аз разбрах, че трябва да променя парадигмата и да поставя подбора в средата, в основата на бизнеса. И като го поставих, от не време, години, в които години да го наложа като култура. И какво се промени? Примерно, преди нямахме разписани процедури за подбор. Сега имаме разписани процедури. Преди звъним по телефона и казваме, може да дойдеш на интервю, еди къде си. Сега провеждаме цялостни телефонни интервюта. Тоест, не бързаме да го каним на интервю. Ние си правим интервютата онлайн и в последствие ги каним на място. Тоест, направихме няколко стъпки на подбор. Нали? Освен преглед на CV-та и на подходящи хора, след това онлайн интервюта, след това офлайн интервюта, след това направихме такива анкетни карти, които попълваме за дадения човек, нали, какво ни е впечатлило в него и така нататък, за да може, когато се върнем към тях, да си припомним, да сравним този човек с някой друг. Тоест, въведохме ги емпирично тези данни. Нали. А пък преди не го правихме. Така че, когато ние поставихме в центъра на нашата организация подбора и човешкия ресурс, нещата започнаха да се получават. Заедно с това нещо, ти почваш да прилагаш и като поставиш човешкия ресурс в центъра, почваш да прилагаш и процедури за мотивация на човешкия ресурс. Нали? Почнахме да се грижим по друг начин за хората си. Но първото беше подбора. Тоест подбора е основополагащо и най-важно, което аз разбрах, че е най-важно за всеки един бизнес и организация. И след него вече е задържането и мотивацията. Защото ти подбереш грешно, каквато и мотивация и принципи да задържаш, знаеш ли, че аз до преди години, когато не ми се получаваше, вярвах, че зависи от мотивацията, която ще приложим като практики в бизнеса. Оказва се, че не е така. Оказва се, че от подбора зависи. Като подбереш човек, който подлежи на мотивация, ще можеш да го мотивираш. Аз мислех, че който и да сме подбрали, ние ще го, нашата месомелачка ще го ушлайфа и ще стане човек при нас. Оказва се, че не е така, че беше обратното. Та така, това направихме. Прочетохме тази книга и почнахме да прилагаме принципите от нея за подбора. Е, къде я прочетох? Бях на едни палатки лятото на морето с един приятел. Първо бяхме на Пирин на палатки, после на морето. И там какво да правиш цял ден докато си на палатки? Нали, нямаш лаптоп? Това четеш книга. Бях си взел тази книга. Прочетох я, върнах се супер надъхан и от тогава почнаха да се прилагат всички тези неща в бизнеса. И горе-долу в фирмата хората ме усещат, когато съм бил някъде на палатки и съм чел книга, защото се връщам и почват някакви неща да се случват. Така че, дано съм отговорил на въпроса ти. Да, много интересно, благодаря ти. А тогава, кои са тези качества, които след това почнете да търсите и как ги измервахте? Така. Започнахме, осъзнахме, че е по-добре да работим с добър човек, не толкова добър професионалист, отколкото с някой добър професионалист, но не толкова добър като човек. И този принцип го научих още преди 15 години от Елвин Гури. Той е много
много добър български предприемач. Ако чукнете в YouTube Елвин Гури стартъп конференция, ще ви излезе една уникална презентация на Елвин Гури, час и половина, в която той разказва как е продал бизнеса за десетки милиони, но преди това как е построил организацията и човешкия ресурс в нея. И този човек ме вдъхнови тогава, защото той, този принцип той ме научи на него. След това, разбира се, сме се запознали през годините с него, проактивно съм го питал някакви неща, поканил съм го даже на наша презентация да изнесе презентация, нали, този човек. Но неговият принцип беше точно такъв. Той каза, неговата компания се казваше Jet Finance, Jet Credit, и я продаде на BNP Paribas. Преди да я продаде, той каза, ако ние правим подбор и имаме един добър професионалист, но този добър професионалист му задаваме там по анкетна карта и се окаже, че не е толкова добър човек, т.е. има малко по-ниски принципи, отколкото са нашите високи очаквания, ние предпочитаме да вземем добрия човек, който е лош професионалист и да си го научим, отколкото да вземем страхотния професионалист, който не е добър човек. Та, започнахме и ние за това да гледаме. Като правим подбора, ние гледаме, ще оставим на заден план това, че той има повече години опит, че е по-добър в дадено нещо, ако не е добър човек. Защо? Защото ако е добър човек, той ще фитне на нашата организация. Ние предпочитаме тя да е организация от добри хора и в последствие си ги научиме тези хора. Но да е добър човек, защото той като е добър човек из основи. Какво ще рече добър човек? Ми да има ценностна система. Примерно, да, за нашия бизнес, за вашия се стори странно, но за нашия бизнес ценностна система ще означава да е точен, да идва на време, да не краде, да си почиства след себе си, да уважава колегите и околните си. Тоест, ако трябва да нещо, да загърби нещо лично, да не му се получи нещо лично, ама пък да прояви отношение и уважение към останалите. Ние ще предпочетем такъв човек. Разбирате ли какво имам предвид под добър човек? Ето такъв ще предпочетем и ще го научим. Така се промениха нещата при нас. Започнахме да се обграждаме с добри хора, които да научаваме. И загърбихме професионалните качества. Ако пак, защото страхотната комбинация, ако човек има професионални качества и е добър човек. Страхотна комбинация. Но много често опита ни показва, че има страхотни професионални качества много хора, но не фитват на точно тази ценностна система. Кой ще рече не фитват? Еми, той има страхотни професионални качества, работил е 10 години това, което ние търсим. Обаче човека всеки път закъснява по 2-3 минути, по 2-3 минути. Нашата организация няма такова нещо. Всички са там точно на часа. Разбираш ли? И този човек страхотните качества просто не фитва. Маха се. Нали? Или по някакъв начин този човек създава някакви лагери и не фитва на организацията, на екипния дух. Еми, не се обграждаме с такива хора. По-добре да е добър човек. Та така. Това качество гледаме като първо. Много ти благодаря. Супер интересно. Има ли още някакви въпроси? Здравейте, аз имам един въпрос. Здрасти, кой си? Само да видя. Иван съм аз. Здрасти, първо, но преди презентация изключително беше много интересно. Въпросът ми е, кое е най-важното нещо, което ти трябва за да можеш да разграничиш приятелството или роднинството от професионалния аспект? Сега само да поясним малко въпроса. За хора, с които сме приятели и правим бизнес, или обратното, с които сме в кариерата и в ежедневието работим, пък ставаме приятели? В коя посока говориш ти или? В първата посока. С които сме приятели, да. А пък ще правим някаква кариера или бизнес заедно? Да. Ами... Ако не се лъжа, пак от този човек, от Елвин Гури, го научих тогава. Освен това, което ни научи за добрия човек, нали, че трябва да се обграждаме с добри хора, с ценностна система, мисля, че едно от нещата, което беше, че и го видях, че е такава практика, че между добри приятели може да се получи добър бизнес или кариера. Но между добри колеги, как да кажа, пак основното е водещото е отношението между хората.
Тоест, ако между двамата има добри отношения, те могат да прерастат в нещо повече като кариера, бизнес, съдружие и така нататък. Докато ако няма, ако чисто само кариерна е спойката, а пък ги няма тези отношения, нали, чували сте една фраза, нищо лично, просто бизнес. Ами, аз разбрах, че то не е точно така. Защото всичко е лично. Ние сме хора и за нас емоцията е водеща. Ние сме биохимия, създадени сме, нали, в нас бушуват емоции. И накрая се оказва, че всичко е лично. Дори бизнеса. И това, нали, ме провокира да се сетя за тази случка, че най-вероятно е така. Ако между хората има добри отношения, може да прераснат в добър бизнес. Но ако отношенията се градат просто на принципа аз ще свърша това, ти ми свърши онова, най-вероятно няма да може да се получи бизнес. И това бих гледал за това нещо. Тоест, с няколко имаме синхрон и по някакъв начин сме синкнати като умове, като приятелство, най-вероятно с този човек може да продължим напред и да правим и много по-големи проекти заедно. Но ако го няма това, бих се замислил. Защото просто в един момент ще опрете пак до такива проблеми и лични въпроси и няма да ви се получат нещата. Така че това е моето мнение. Ако има лични отношения и приятелство, то може да прерасне в бизнес. Но обратното, по-трудно. Благодаря много за отговор. Ами, благодаря ви и аз. Ако нещо мога да съдействам допълнително, пишете или звъннете, или питайте на живо, като се видим. Дано са ви полезни тези книги, или пък ще се радвам някой пък, като прочете някой да сподели какво е намерил в нея и така. Симо, много благодаря за невероятната лекция, ако мога такава кажа, по времето на нашия Lunch and Learn. Аз искам само да напомня хората, които ни гледат в YouTube, сабскрайбвайте се, лайквайте видеото, коментирайте, може да задавате също въпроси и съответно ще се опитваме да отговаряме на всички тези въпроси, които задавате. И така, отново мерси много, надявам се скоро пак да имаме възможност да ни разподелиш още нещо интересно, като лекцията, която беше днеска. Благодаря, ще се радвам и аз по други теми. Мерси много на всички. Успех и до следващия път. Чао!